Ето е едно интересно клипче сега. Ще ви снимам също за F75 Black Limited с правена сонда. За целта 1, 2, 3 шайби. Това е шлака. Ето е колко голяма. Шлака. Има си желязо по нея. И за целта ще бъде монетка. Тя едва се вижда, тъничка. Така. Ще пробваме първо така да видим без монетата. Как ще се представи. Програмата е Жуърли или Джемерли, как ги водят, не знам. Ето ги настройките. Значи дискриминацията ни е 10, ноча ни е 1, тоновете 3, Жуърли програмата и няма грундираме, няма нищо, просто е така. Пуква, пляска, няма значение. Но сега искам да видя, като сложиме първо монетката, да я сложиме без шлаката. Да видим как ще е. Добре, сега някой ще кажа, да, това е много лесен клип. Сега ще сложиме шлаката върху монетата отгоре. А да видим пък сега какво ще става. Отдолу е малката монетка. Дали ще я хваля? Интересно, нали? Значи нещо, което работи, то си просто работи. Така, ето пак без монетката слагаме шлаката, трите железни шайби. Ето е монетката колко е. Една стотинка издъхнала. Бавен мах, по-бързи махове. Всякак. Чао за сега.